Здравейте, приятели, аз съм Фонкинс България. Днес смятам да ви покажа една от най-яките битки в Clash Royale. Поне те са на Legendary Arena. И започвам тези, които са най-отдолу. Сега насяка защо ми е харесала, след като я изгледаме. Но още няма да спи, още няма да го пусна по-бързо. Накрая съм сигурен, че по всички, които гледат това клип, ще кажат по-хубаво е да е по-бързо. Той беше, защото трябва да се голема съква. Просто не става за игра. Това ти сме поръчал голямата пека. Аз го използвам в един дек и може да демонстрирам някаква битка, тъй да остане време. Той няма много да говоря, това гледайте. Тук той рицаря прецака арчерките и малко го попастиха работата, иначе ако го нямаше, до сега да беше взел поне още 800 далечи. Заради дракона и самите арчери. Тази типична тактика, където пускаш да се замразява такова и парфе. Тая кола може 100% замрява, ако не пусне, разбира се, 5 милиона. Да, както ви казах това имена. Изкъдно много битва в прасето е, че е такова само тия неща и не се влияе абсолютно нищо. Нищо не може да го спре. А пък най-хубавото ще се почне да се взема по поне 200 демидж, а пък спидните ли го едно яко. Бих демонстрирал една битка с един дек, който го използвам, просто може да видите толкова брутално е това прасе. Той ще остане на култисти живот. Тъй като днес най-вече наличен този дек е Fireball или нещо от това. Тъй като той не може да му вземе да може да му открил кулата. Имало е такова. Но трябва да му стигне. Тези 50 секунди може да му вземе, ако използва такива неща. Няма което решава да използва такива. Правилно дека се използва много добър танк, но много слаба атака има. Това е нещо такова в неговия дек. Само това. Иначе арчери, това, толкова нищо не може да става. Трябва да става да качим и таблета, да ви покажем останалите битки. Вижте, сега не може да вземе кулата, разлика от другата на кулата, която е. И докъдето съм това, едно кула, едно. Той може малко време, имаше някакъв шанс и да вземе. Таха поне 20 секунди. Добре, нека видим коя е следващата битка. И това е с тази, заради клон спел изгледах нарочно. И пак пуснаха си го вчера. Аз ще ви кажа точно. Днеска сме... Днес го пуснаха даже. Днес. И това е първият човек, който на Legendary Arena го използва. Ако на тези битки, които днес са ми заредени. И че днес по-рано може да са видени и други. Това е някой един, който се случи в тази битка. И ще съм готова. Той тук е гидяна този сколкова. Той знае как да игра тази отлично. Ето точно тук ще му кажа клонспел. Имам леко бих добавил в една на момента, като бих направил неговата кула на мазали. Ето, направи невъдължително. Така че, по-хубава бих задал в тук бих до него измеря един пик, но за мен лично това е по-работно, къде да го нямам. Ако ще кажа, ама той е нов на как го има. Ами да, да знам, да направя един дек на един мой приятел и да не го паднат, тъй като дек му изслушва доста неща. Просто така. Тъй като не беше помолил. Ако някой има желание,
ще покажа моите декове и бих му направил на него. Ще е падна на 6. После ви покажа един тук моя акаунт. Няма да видите на видеото, но може да видите на статовете ми. Но тук ме изкрити много да се избиткат. Интересното ми, цели гранта, знаеш, цели с катарката. Тук сме с по странички. Значи пак не взели никакъв демидж, но това не ми беше интересно. Тук с по странички. Аз в момента има цел да се формира армия. Значи, сравни това ще не да се направя касата на армия. Ето да те са ми мъртви и вие са не може да ми тръп. Тук се изплува колон втора за нищо. Супер цак. Тук тези скелетите са... Скелетите ги убиват за един вид. Това е един столички по тъмните. Не се не се справя, само нещо. Не беше. Мазен трол, мазен трол. Мазен трол, това е мазен трол вече. Беше мазен трол. Добре. Нека видим още малко по-нагоре битки. Ето тая я бях харесал, защото просто беше излезла интересна. Беше излезла интересна. Тъй като дека му е много особен. И такъв дек не трябва да подаряват изумени дек. Ето... Не спомням с тези шалки. Би трябвало поне да плахнеш това Royal Jump такъв тип дек. Ето, не, просто да е диалог. Това е типично такъв дек. Значи може да спре с тези награди. Това е малко вероятно. Малко е вероятно с това. И си ти казали, че трябвало да сформираш някаква армия след това Royal Jump. Ако искаш сам, трябва да попаднеш. Така ще ме получи на него. Получи с него... Бъде покажам какво лично на дека. За да може който желая да съветва с моите съвети. Така. Това е другата битка, която е за един съвет. Използвай само камън карти. Просто не ги използвай само това. Може някои са могъщи са силни, като не броим фаербола. Може някои са могъщи са силни, но просто няма смисъл. Та много слаби. И това със Royal Giant не прави армия и просто много добре. Има много глупо. Иначе реално той ще спечели и други че полудей. Тъй като аз знам какво се случи на тази битка, така се подиграл. Тук вече му побиха това по-рано. Ако бяха направили обратното, вероятно ще да умре много повече демидж. И не е особено, тъй като той има милиони хора. Тук кой ще направи? Тъй като никога не пускайте бомба е много полезен. Това е изключително важна карта за вашия дек. Това се взява всичко, на всичко. Но и гледа на малко живот. Слаба карта, ама е уникално силна. Това взема една стена над 300 живот и продължава армията ги прави на каймак. Просто на каймак. Ето той как се вземе демидж, как се вземе тази кула. Интересен въпрос. Тя ще видите. Все просто, как може да спреш, кажи ми, ето това чудо. То дори ме улучи, заради рейджа. Това е тотално зле. Тук ще ми спре армията, за милион хора да гледате си амено. Тук някой, който следи до пак днес сте излиза книгата, когато сте видяли вече видео и през там първи показвате на книгата. Реално книгата от Гути, как това изглежда. Не знам какво ще бъде Giant в такъв случай. Като има нещо като на много живот, няма как да го убие реално. Бил бъде, но
той оцелява. Цял се справя добре, но случай не би трябвало това да бъде злист. На косъм го отбива. За да съм спомня, да ще го такова. Така че с стреличка ще да оправи работа. Да, и просто стават безсмислено. Остават 7 секунди. Тоест, вече се загуби, това загуби. Тази кръв става на кайма. Това ще една по-гъсна битка. Тук се спаваната битка. Това такова цялото разрушение, аз това спомена от джаянта. Той взема вече над 200 демидж, остане на нижния левел. Просто се размачва. Има много живот. Просто го прави идеален, тъй като може да бъде далеч и да не го попаща всички пули. И сега е момента, кой път ще му зареди. И Fireball или това. Така ще разпочели, но Fireball просто е по-бърз. Ако и трябва нещо, което взема демидж, просто избирайте това. Това е най-ефикасно. Защо го предпочитам. И... Тъй като може да гледа някакъв други, тази вижда интересна, тъй като в тиния дек има лава хаунта и как се наричаше? Това е цяло тавана. И това е типична комбинация. Тогава другия противник да го има. Това е типична комбинация, която типът не се получи. Никакъв ден ще взето се очаква да взема доста повече. Ето може би тези двете карти, че не се съвпадат. А на този дек просто беше интересен, че Крилски карти и Giant. Просто много интересно как те си направил армията, като видях. Това слуша на няколко пъти. Тук направих и предълго видео, за да ми видео още на битка да покажа. Аз става на 20 минути. Но тук да го забързам малко. Само на взе. Аз ще обичам да правя чета. По-здравно. И така реално 3 минути стават на моето малко. Малко от 1 минута. Малко от края или края на сеган дек може да трябва да това така винаги се стрелва, който той има стрелечета. Просто пише да се стрелечета и това направи. Затова ще просто тук е дълго. И накрая той ще види най-мазното. Защото имаше някакъв шанс да се получи атаката. Много да се получи. Най-мазно като просто бутна курса с майнах. По-нагоре не съм правил много битка, тъй като просто не ми беше интересно. Някой да ще първо един час. Той ще се падна глупост и глупост. Не си изберем такъв. Ако не знаете, може да посетите моят другия канал. Това е Пичага. Това е неговия канал. Това му е името в играта. Той е дек. Аз не е един и същ, макар че моите леви са по-високи. И една от неговите видео, които той има идеи да направи на видео, е тази. Аз се интересах много. Опа, не е тази. Миналата. Ето тази. Това ли беше? Ала. Това беше. Не знам как не трябва да бъдеш лево едно. Няма изкратно такива левели. Изкупът от лево едно да би левел 8, а не левел 8 се да на левел 1. Това е. И него точно тази биха има общото. Двой демите. Това е гениално. Това е просто гениално. И така да вземем да такова. Където кой да го взема си, да няма спомен. Да го правих преди доста време, за да го са месеца. Нямаше време да го вземе, още беше за вече сигурно. Това е много яко.
Samo искам да ви покажа и